Здравейте хора, в днешното видео ще играя на Easy Neon Obi, защото го намерих. Аз много харесвам обитата и затова нека стартираме играта. Започваме. Сигурно ще е много лесно. Айде! Според моето предполагане май ще са 50 стейджа. То се сменят цветовете, като скачам на тях. Сигурно така ще изтопките. Да, така е. Айде. Емоджито горе се смени. Гадост. Трябваше да изчакам още. Така. Не искам нотификации. Получих алергия от нотификации. Ох. То много лесно това оби. Въпреки че за пръв път го играя. Виж, пак се смени отгоре. Сега пак не знае какво се случва. Така. Добре. Чакай, че един приятел май се включи в играта. Не се. Ще видим дали. Да поканя и другите си приятели. Ато. Защо има такива? И това е другият ми юзър. Остана.
Escape. Сериозно ли е? Сега пак трябва да рестартирам това Easy Neon Obi. Дано да ми се е запазило. Пак ли няма интернет? Ето. Дано да се запази. Не се е запазило. Не мисля, че някога ще го мина скоро. Кавички. Вестничко. Тъпичка. Досадно. Просто отивам нататък. Така. Ако искате да играете и с мен на Roblox, в края на видеото ще ви покажа как се казвам. Но може само да го направите, ако се абонирате за канала и да оставите лайк на видеото. Така, пак тази досадна стълба. Така, пак стигаме до тия кръгове. Тук няма нужда и от скачане. Не се го направих. Така, пак тия триъгълници. Май до тук стигнах някъде. До тук май стигнах. Не знам. Много лесно се оказа. И до тия триъгълници бях. И тук също бях. Would you like to invite to join? Ела, ако искаш. Не съм добър в английски. И не знам, аз ли да го джойна или той мен да ме джойне. Тук мисля, че ме е джойнал. Нищо. Мисля за следващите две видеа да е за най-голямата парзалка в Roblox и другото скейтборд оби. Не знам. Ще видим как ще стане. Тук не съм стигал май. Много малко хора сме. Така. Почна да ми се усмихва играта. Браво, играта, само така.
Махаме кръговете. Или по-скоро полукръговете. Ще прескачам просто. За този шум много ме дразни. О, всъщност тук също стигнах. Ако не се лъжа. И така. Е така. Парзалка. Много харесвам парзалките на обитата. И само как толкова странно се парзаляш, като ненормален. Имам още някъде 11 стейджа до края. По-скоро 20. Така. О, май... О, не е парзалка. А много стълби. Само се пазя да не падна, въпреки че е почти невъзможно да падне на такова лесно лоби. Трябва да скачам, за да мога да се придвижвам. Ето така. Аз водя. Така. Добре. Между другото, някъде по Коледа ще правя някакъв турнамент с колички на Hot Wheels Mario Kart, което ги няма тук в България. За съдия ще е ще е количка на Bugs Bunny. С количка ще е, защото все пак нали, състезание с колички трябва. И той и съдията ни да е с количка. Сигурно. И освен това е интересно. Надявам се да стане готино видеото. Коледното видео. Но и мисля, че и това ще се получи добре. О! Стават още 8. Още 8 стейджа. Да. Оцелих. Така. Добре, трябва да скачам. Дано тук нататък да е парзалка. Знаех си.
Така. Мисля скоро да направя предпоследен епизод на Super Mario Maker 2 и предпоследен епизод на Super Mario Odyssey. И така мога да почна. Като съм свършил тези поредици, ще мога да качвам повече видеа с Roblox, а може и да почна нова поредица с Tumble Guys. Въпреки тя ми е една от най-любимите игри. Това е последния стейдж. Понеже видеото беше горе-долу. В момента е горе-долу кратко, 17 минути. Мисля да изиграя един друг стейдж, друго оби. Така. Първото, което ми излезе като напиша оби, него ще играя. Become a plane and fly. Ей, това. Дано да няма 1000 стейдж. Аз съм го играл. Трябва да намеря някакво, което не съм играл. Halloween оби ще играя. Айде да започвам. Понеже преди 15 дни беше Хелоуин. Сега не знам защо на вълна за Хелоуин, като сега скоро е Коледа, след 39 дни горе-долу. Да, всъщност са толкова. Така. Така. Супер за сега. Тези стълби са много малки. Правих. Не внимавах. Май, ако спечеля, май всъщност ще получа Flying Carpet. Само да видя. Да. Още има 100 стейджа. Което ще прави видеото някъде 32 минути. Ама какво толкова? Важното е, че в момента гледате. Така. Може пък и да мина половината, за следващия път да остане другата половина. Бомбонки. Супер. Бомбони. Специалното нещо за Коледа. Бомбони. Аз пак за Коледа. За Хелоуин имах предвид. Така. Супер.
То пък виждам, че е много лесно. Добре. Добре, вече минахме четвърто от обито. А като гледам, май скоро ще минат половината оби. Още бомбонки. Умрях. Първото умиране. Почна с музика. Не. Искам... Какво е това? Добре, спрях. Добре, че спрях песента. Да не ми пречи още повече. Трябва да скачам по тях. На всяко умиране ли трябва да се пуска песен? Така. Супер. Това е 63 стейджа. Вече 62. Тук сега вървя по надписа Халоуин. Добре, сега не знам какво е това, на което ходя. На синьото, жълто, розово. Пак успях. Така. Супер. Още 3 стейджа и вече съм минал половината оби. След 2 стейджа. Така. Вече минах половината оби. Мислех, че по-нататък ще стават по-лесни, ще стават по-трудни, но по-къси, че обаче горе да остават по-дълги и после се скъсяват. Така. Тук. Добре. Сега следва парзалка, любимото ми.
Оу, но аз не би трябвало да стъпвам на тези червените. Спираме музиката, защото е досадно. Добре, зомби ръце. Така. Напишете долу в коментарите кои игри искате да играя и също пишете също и как се казвате в Roblox, ако изобщо го имате. За да можем да станем приятели и да можем да играем заедно. Така. Добре. Така. Без дръскотина. Става 21 стейджа до края. Без музика. Сега получих лека алергия и от тия странни песни. Дано да спрат. Дано скоро да не играя отново на тази игра. И да без музика. Защото има много странна музика. Стига. Що ме бавиш? Няма да идват извънземни. Малко да се почеша. Джак Лентърн. Ако изобщо е той. Спираме. Така. Добре, върви нататък. По тези стълби остават ми още 9 стейджа до края. И още най-много 3 минути до края на видеото. Вече 2. Още 5 стейджа. Стига.
Не искам Хари Потърски песни, музички и песни, не искам извънземни песни, не искам никакви хелуински песни. Синьо, жълто, розово. Както на лентите. Там запознаване. Още 2 стейджа и съм готов. Че ми омръзна. Хайде, стигнах. Готово. Значи играта не ме е излагала. Отивам чак до началото. Защото, защо пък не? Умрях. Нищо. Айде, тръгвам се от играта. Сега да ви покажа как се казвам. Опа. Ето. Бобо 2014 508. Който иска да ми стане приятел, да напише в коментарите как се казва. И чао!